Да, откакто ми каза как действат агентите на КЗМ, съм постоянно на щек. Вече доста добре ги разпознавам. Нали? На мен ми се пробваха няколко пъти и единия път за малко да вляза в капана, но се усетих на време. Радвам се за теб. Този път вече трябва да ми кажеш защо са си избрали да атакуват любовта към себе си. Също си мисля, че е и време да споделиш малко съвети как се справяме с тези натрапници. Разбира се, Гало. Както ти обещах последния път, ще ти кажа всичко, което знам. Ами да започваме. Както си говорихме и предния път, КЗМ има 3 тайни агента, които работят срещу нас в сферата на любовта към себе си. Това са красота, интелект и богатство, които ни внушават, че за да бъдем обичани, трябва да отговаряме на техните 3 критерии, а именно да сме красиви, умни и богати. А ако не отговорим на някой от тях, ни кара да си мислим, че не сме достойни за обичта на останалите. Тогава или започваме още по-силно да се опитваме да се докажем, или се депресираме. Което ни удря право в любовта към себе си. Щом не сме достойни за любовта на останалите, значи ние самите сме причината и спираме да се обичаме. Ето тук и ролята на любовта към себе си. Когато питат Исус Христос, коя е най-голямата заповед от закона, той отговаря: да възлюбиш Господа, своя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с целия си ум. Това е най-голямата и първа заповед, а втора, подобна на нея, е тази: да възлюбиш ближния както себе си. Тоест, колкото обичаш себе си, толкова ще можеш да обичаш и другите. И ако не обичаш себе си, няма да можеш да обичаш и другите. Именно! Библията казва, че колкото обичаш себе си, толкова ще обичаш и другите. И за да се случи това, трябва първо да обичаш себе си и след това другите. Хората смятаме, че трябва да е наобратно. Ето един пример, който демонстрира двата подхода към любовта. После ти ще ми кажеш кой е по-добър. Добре. Да си представим, че сме в самолет. По някаква причина настъпва разхерметизация и купето се изпълва с разреден въздух. Не е достатъчен да поддържа дишането. На седалката сте вие и едно бебе. Какво ще направите? Алтруистично ще е да сложим маската първо на бебето, но според указанията на стюардесите трябва да направим точно обратното. Слагаме първо своята маска и тогава маската на другите. Ако наистина влезе разреден въздух, имаме около 15 секунди преди да изпаднем в безсъзнание. За толкова кратко време и в момент на паника, особено ако никога не сте слагали маска до сега, може да не стигнат 15 секунди за маската на бебето и после за вашата. Ето още един интересен факт. 15 секунди са необходими, за да загубим съзнание напълно, но това не значи, че имаме цялото време на разположение с пълен разсъдък. В първите 5 секунди съзнанието ни се замъглява, както и преценките и реакциите ни. В следващите 5 вече спадаме в еуфория и последните 5 водят до безчувственост. Ако сложим първо своята маска обаче, това ни дава възможност да сме в пълно съзнание, за да се притечем на помощ на бебето, дори в рамките на първите 5 секунди. Никой няма да го ползва, ако припаднеш. Точно това ни учи и Библията с любовта към себе си. За някои неща не може да надскочим себе си, колкото и да ни се иска. Ако мразим себе си, няма как да обичаме другите, безусловно. И както обичаш себе си, така ще обичаш и останалите. Това беше много добро, Дара. Кажи ни още какво знаеш за любовта към себе си. Тя е в основата на здравословното самочувствие. Учи да приемаш себе си с всичките ти силни и слаби страни. Изгражда в теб търпение и разбиране към теб самия. Без нея, колкото и да се опитваш, никога няма да имаш истинско самочувствие и увереност в себе си. Като се замисля, наистина е така. Това беше всичко от нас за този път. Благодарим ви, че останахте до края. Надяваме се да ви е било полезно.